Япония напада изненадващо хавайската база на Пърл Харбър на 7 декември 1941 година. Портите на ада се отварят. Сцената е апокалиптична. Събитие, даващо началото на ред събития, които ще бъдат запомнени за винаги. Чувството за дълг в такива моменти е най-силно. В момент на събитие, което променя облика на живота ти тотално. Нещо като това, което се случва в момента в Украина. Русия започна военна операция в Украина. Когато Путин започва инвазията, не остава и момент за размисъл при младите украински мъже. Да виждаш как дома ти се срива е крайно болезнена гледка. Това да си работил цял живот за парче територия в някой панелен блок и накрая всичко, за което си се борил, да бъде унищожено за една секунда. Гневът от такива действия те кара да отидеш на фронта и да се биеш, за да си върнеш всичко, което ти е било отнето. В такъв момент човек не мисли за бъдещето, а само за сега. И така след атаката над военната база Pearl Harbor се заформят цунами от гневни американци, татуиращи се, за да отдадат почет на войната и загиналите. Но тази вълна продължава до края на 40-те години. С идването на новото десетилетие, татуировките отново са гледани с презрение и омраза, докато и следващата война не идва. Виетнамската война избухва през 1 ноември 1955 между Северен Виетнам и Южен Виетнам, който е подпомаган от САЩ. Желанието на Северен Виетнам да подчини цялата държава под комунистически режим, такъв като този в СССР и Китай, е основата на конфликта. От друга страна, САЩ иска да държи и контролира по-близко до себе си Виетнам. Мащабните действия се случват през началото на 1961 и до 1969 година. 500 000 войници са вече на виетнамската територия. Ето го отново патриотичният дух, с който сякаш всеки забрави за предразсъдъците си. Повечето хора са против войната и си татуират много войници като знак за почет. Но конфликтът приключва и ето го началото. Силно движение за права и свободи настъпва. Хората яхват вълната и стават все по-отворени. Малото поколение вече не е толкова консервативно и загърбва старите си вярвания. This nation was founded by men of many nations and backgrounds. It was founded on the principle that all men are created equal. Много татуисти стават известни и популяризират татуировките. И преди да продължим, целта ни за този месец е да достигнем 2000 абоната. Ще сме ви много благодарни, ако се абонирате за канала и сте с нас, за да я осъществим. Ето го и развитието след поредното десетилетие. През 1970 година татуировките стават все по-големи и по-прецизни. Целите ръкави, гърбове и торсове зачестяват. Стартират новото виждане за изкуството на татуировките. Вече от обикновени олдскул рисунки се превръщат в големи произведения, изписани и съобразени с формите на тялото и движението на мускулите. Напредването във времето отваря нови възможности. САЩ не случайно е страната на възможностите. От тук произлиза нейното име. Докато ние от другите части на света сме още в тоталитарен режим и консерватизъм, в Америка започват да кипят демократични и свободни принципи, което отговаря и за техният успех като държава, бих казал. Не случайно толкова маси от хора искат да емигрират именно там. Но нека се върнем вече към следващото десетилетие. 80-те. Рок-бандите стават популярни и живота разцъфва. Red Hot Chili Peppers, Aerosmith, Metallica и други дават началото на рок-десетилетието. Ражда се и MTV. Влиянието на тези звезди се лечи по кожата на хората. Идва и сериозното навлизане на цветните татуировки. Цветът вкарва и новото десетилетие на оживление след татуировките. Това движение продължава и през 90-те години с популяризирането на трайбъл татуировките, китайските иероглифи и слънцата. Ето тук вече се личи проявата на артистичност. И така преминаваме в 21 век, където е страхотно от гледна точка на свободата в татуировките.
Татуирането е мейнстрим и нивото на хигиена, както и нивото на художествени качества при татуистите се подобрява значително. Става все по-безпроблемно да имаш татуировка. И така, както всичко е добре и без проблеми, на 11 септември 2001 година Ал-Кайда врязва два самолета в кулите близнаци и трети в Пентагона. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. Evacuated. And there's you can see perhaps the second tower, the front tower, the top. САЩ понася сериозен удар с почти 3000 жертви. Едно от най-значимите събития в човешката история, оставящи следи на цял свят. Отново патриотичният дух из траура нараства и с него следват татусите, символизиращи 11 септември. Качеството на татуировките достига невиждани върхове. Новата ера на татуировките е вече здраво стъпила на земята от 2000-та година до сега и татуировките при утвърдени татуисти не могат да се наречат нищо друго, освен изкуство. Индустрията с невероятни темпове изкачва нови и нови нива. Само за няколко години машините еволюираха от старата технология на бобините до невероятно прецизните роторни мотори. Иглите станаха много прецизни и щадящи кожата. Появиха се стотици нови уреди и консумативи, улесняващи работата и правещи процесите много по-леки и приятни. Индустрията даде възможност да се осъществят много сложни проекти, които със старата технология са били, ако не невъзможни, то адски трудни. Само до преди 3 години голяма част от артистите бяха скептично настроени за машините, захранвани с батерии. А в момента по-голямата част използваме именно бежични машини, захранвани с батерии, които дават непроменливо напрежение до над 6 часа работа. След години с темпото, което се движи светът, може би ще се измисли как процесът да се роботизира и татуировките да се правят от роботи много по-прецизно и за много по-кратко време. Представих ви как татуировките завладяха света и проследихме тяхното развитие през последните десетилетия. Споделете вашето мнение в коментарите, как виждате бъдещето на тату индустрията. Ще се радвам да чуя вашия поглед на темата.